Тук последно колко даде? 4 точки даде. 5. Ама има пикане по правилник, се обявява туша и ако има после нещо, трябва да се отмене. Давай. Ако може да е полиция за такова, той се обявява. Ако няма нищо. 6 на 6. 6-6. Точките са 6 на 6. Петнайсет секунди до края. До половин час свърши. Защото награждаваш. Той ми каза 15 минути. Мальчики закончили. Победителка е Стефани Пандова с Танка Златева Сливен, с което става втора, а Никола Николова става трета в категорията. Мальчики все закончили? Да излизат. Да излизат момичета Радосвета Димитрова Бургас, Джансу Евтимова Средец. След тези схватки да се готвят девойките. Последни срещи на двата тепиха. На АТП ще бъде Кристина Лазарова Велика Търново и Мима Танева Станка Златева Сливен. А на БТП ще бъдат Емине Осман Партизани и Назифе Таир Партизани. Да се готвят последни схватки при момичетата, при девойките. Кристина Лазарова, Велико Търново, Мима Танева, Станка Златева и Емине Осман Партизани срещу Назифе Таир Партизани. Край на срещата на АТП. Победителка е Ивета Иванова Средец, с което става и шампионка в категорията.